Не знам, сега пропаднах надолу и виждам долната земя, където хора се молят с вдигнати ръце нагоре да излязат. Супер. Искат душите да излязат нагоре, да отидат. Искат да умрат или искат да излязат отгоре на земята? Те са наказани и искат да излязат нагоре на повърхността на земята с вдигнати ръце са нагоре и са молят да излязат от там. Защо са наказани? Какво са направили? Не знам, това са наказани души. Наказани души. Това във физическо тяло ли са те или не? Духовно тяло са. Духовно тяло са. Супер. Като безплотна материя са. Искаш да кажеш, че те са правили лоши неща и са отишли там, така ли? Това ли е ада? Да, всичките са облечени черни, сиви роби и ръцете им нагоре към светлината и се молят. Добре. Супер. Много ли са? Много са. Добре. Супер. Какво друго виждаш там? Покрай тях има черна пътека. Това е тази пътека. Тъмно и студено там. Добре. Това се намира в гората отдолу от земята са тези хора. Добре. Не знам, аз се виждам като ангел наистина, като едно светещо създание, което се опитва да им помогне, но нямам правото. Нямам право да им помогна. Супер. Добре. Хубаво. Какво друго виждаш? Те са все едно вътре в майката земя или са някъде на друго място? Да, под земята са. Под земята са. Това не е най-лошия ад. Добре, кой е най-лошия ад? Не съм била там. Откъде знаеш, че не е най-лошия ад? Просто го чувствам. Добре, супер. Окей, искаш да кажеш, че и лошите места или ада също са на няколко различни нива, така ли? Да. Супер. Странното е, че баща ми не е в този ред, където ги видях тези хора. Не е там. Не е там. А той баща ти е жив, нали? Не. Починал ли? Да. Окей, аз не знаех. Добре. А къде е той? Толкова много души наистина не го виждам. Добре. Нищо. Видях го в една яма. Яма, която има остри зъбци. Той е паднал долу и е наказан да стои там. Защото е направил лоши неща или? Това е неговата съдба. Добре. Супер. Как се чувстваш ти, като гледаш нещата отстрани? Безконтролно. Не мога да променя нищо. Просто наблюдаваш? Да. Супер. Добре. Друго нещо има ли, което има там, което не си ми казал? Виждам демони. Какви са тези демони? Децата им приличат на мръски. От Африка, от тези изкривените, страшни. Това не е дявол, те са просто където да контролират страха долу. Защо трябва да контролират страха? За да са властващи. Искаш да кажеш, че страха
Със страха контролират душите долу, така ли? Да. Добре. Искаш ли още нещо? Искаш ли да стоиш още там или искаш да се качиш? Не, Добре, да си хубаво. нека да отидем